Хора, сега ще ви покажа какво си купих от Тедито вчера. И вече съм го цветила. Така. Хора, ето сега показвам какво си купих вчера. Така. Купих си ето две такива с ръчица. Аз вече съм ги нарисувала. Едното седи тук на мама и тата стаята. Аз снимам тук, защото е по-светло. Другото седи в кухнята. Купих си ето такова за гривни. Аз много обичам да правя гривни. Бе общо взето сега си възвръщам канала. Това показах. Това още горе-долу не е изсъхнало. Ето и това са арт рисуване. Тук бях ето тук, където е бялото, бях залепила тиксо, за да може да не се... Да, гледали сте със сигурност. Купих си две боички, такиви течни, розово или лаво. И общо взето и едно одяло, но то сега се пере и не мога да ви покажа. Като се изпере, ще ви го покажа. И между другото, гледайте новото ми видео, което се казва Художници сезон 2. Аз ще направя Художници сезон 2, а Мария Даниела Даниела ССР.1 без точка, мисля. Даниела ССР1 без точка. Тя ще направи първи сезон, който ще се качи, може би, утре. Аз моя го качвам сега. Така че ще се състои този епизод. Нейният ще се състои от 20 минути горе-долу, а моят не съм сигурна. Сега гледайте, след малко ще го пусна. Ще се рисувам калъфа. Пускам го след малко. Гледайте. Очаквайте неочакваното. Този епизод го снимам сама. Ще го снимам и със сестра ми, но когато тя дойде от карате. Така ще има и епизод, който се казва Гривните. Не е островът на 100 гривни, а само гривните. В него ще правя гривни, ще ви показвам моите колекции от гривни, моите неща и втори час.